Ами, чувствам се много добре, наистина изиграх съвършението отново без груба грешка и 17,9 мисля, че е една много добра оценка за мен. За първ път получавам толкова високи оценки на такъв голям форум състезание и наистина съм доволна. Кое беше най-доброто от съчетанията ти в твоето учение? Според мен бухалките бяха най-добри, най-стабилни и най-добре изпълнени. Смяташ ли, че беше ощетена с тези оценки? Не, не смятам, че бях ощетена. Както казах, за първ път взимам толкова високи оценки, така че няма как да не съм доволна. Ами аз съм много щастлива от днескашния ден, въпреки че имах един финал, исках просто да си го изиграя и го направих. Да, публиката беше наистина уникална. Чувствах се страхотно всички тези хора да викат за мен, да ми станат на крака, не се много се развълнувах. Какво не ти достигна за медал все пак? Все пак състезанието е много силно. Това са най-добрите гимнастички. Тук всяка една се бори за медал и днес, според мен, всички играха наистина много добре.